Как да получите отговор на въпрос, използвайки циганските карти? Първо отделете картата, на която искате да получите отговор, свързан с въпроса, който е важен за вас. В случая аз съм избрала картата на пътя. Размествам тестето карти внимателно, насочвайки мислите си към въпроса, който ме вълнува. След което поставям картата по средата или някъде произволно в самото тесте карти и разделям купичката на две. Тази карта, която се дава отдолу, или всъщност горната карта на тестето, показва едно от значенията на това гадаене, което означава, че това пътуване е планирано, очаква се, има някаква надежда, свързана с това пътуване и така нататък, след което тази купичка я поставям най-отдолу. Съответно вземам картата на пътя с следващата карта, която е под нея, я поставям на масата, поставям още една карта от лявата страна, още една карта от дясната страна и две допълнителни карти, които би трябвало да бъдат поставени отгоре върху самата карта на пътуването. След което оставям купичката и насочвам вниманието си към поставените вече на масата карти. От лявата страна излиза картата, която показва, че това пътуване е очаквано, желано, планирано и така нататък. Следващата карта от дясната страна показва, че това пътуване ще бъде свързано с някакви приятни емоции, с някакви неочаквани приятни ситуации или даден вид късмет в някаква неочаквана ситуация. Над самото пътуване има картата на двама души, т.е. това пътуване ще бъде осъществено с мъж и жена, независимо от тяхната възраст в случая. И картата, която всъщност беше отдолу под картата на пътя, показва, че ще имам някаква придобивка от това пътуване или ще си купя нещо оттам за спомен и така нататък. Надявам се тази информация да ви е била полезна.